Ага. Нокаут, ударната група 09. Скил Хосе, черния. Straight from Пловдив. Yeah. Straight from Бургас. Yeah. Кой тресе земята, ако не тълпата? Кой? Кой ни кара да сме винаги готови за бой? И заедно всички безкрайно различни да бъдем едно субкултурно общество, един прави едно друг друго. Това, което можем ние, е да нареждаме лудо. Но колко струва моето редене, когато изляза, ако вас ви няма пред мене? След всеки мой сет, ако не чуя този реп, думите ми нямаше да струват и лев. За това отскачени ще ви докараме херния. Кайдата Газара, Скил Хосе и черния. Присъдни ли ми чашата, вълния отново. Искали маняка, музика не чака на готово. Качественото няма възраст, винаги актуално. Остава си и гази, еднодневките брутално. Банално, но песен не се прави без душа. Сто фалшиви думи, мачка си истинска една. В историята остават неща, които има, с какво не ги запомниш. Другото е гомниш. Спалячо си до мене, ще ме види само на сън. Не ми действа добре, хора, тип мръм мръм. Бръм бръм, главата става по-далеч от мен. Трън трън, балънци няма ли, ще бъде случай ден. Ударната и кой тресе, директно от Гичука. Прибирах се в квартала и идеята почука. Звучението е старо, изобщо не е тайна. Но старе и мустанга, това е класика, е майна. Кой тресе земята, пловдивските каси. Ударната група е баси. Кой тресе земята, бургаски каси. Нокаут е баси. Кой тресе земята, пловдивските каси. Ударната група е баси. Тресе земята, бургаски каси. Кайдата и газа е баси. На трак като този се раздай като фънки бибой. На трак като този знай няма мой твой. Всички сме в играта, играй по правилата. Щото рапа взе да бяга от тълпата. А на мен ми дай ритъм с бас да тормози. Суровата хава изчезваш вид като този. Здрав рап от рапъри от старо поколение. С типичен стил тип без никво съмнение. Пловдив или в Бургас от нас знай. При нас няма най. От MC-тата без край, око за око. Но всички слепи си останаха. Зъб за зъб да се хапят, тия не престанаха. И ако това е българският рап, припомни си. Оставям те на вълна, бруклински лети си. От ударната група, нокаут и си аут. И слава богу имам това, което искам. Защото мога да постигна това, което си поискам. Без да се натискам, не спирам летвата да вдигам. С ударната група в главите ви набивам мече. Римата сече като мъче. Те, ако не знаете, се научете. Четете или си откажете. Фак, когато цепи трака, на кой му пука? Стари песни, нови песни, ние сме базука. И въпреки, че много време мина, пауза, бъркаш нафталина с миризмата на бензина. И пак си мина, ако мислиш, че това ще е последната година. Кой тресе земята, пловдивските каси. Ударната група е баси. Кой тресе земята, бургаски каси. Нокаут е баси. Кой тресе земята, пловдивските каси. Ударната група е баси. Кой тресе земята, бургаски каси. Кайдата и газа е баси. Все още с вяра в сърцето, че нещата ще се оправят. В мен се радва нова мисъл, нов текст, за да може имената да не се забравят. Ударната група газ е гайдара. Доста години работа за една увехтяла кауза стара. The real hip-hop is over here. Кой вярва истински в това? Кой? Преди се бояхме на пръсти, днес колко са? Тръпката в малките все още има ли я? Какво стана? Уж рапа не беше музика, се оказа индустрия от най-печеличите в бизнеса. А ние все тук се стояхме, мислихме и творяхме и видяхме какво ли не. От смяна на правителства и партии, които по-добро бъдеще обещаваха, но на практика се обезлюдяваха села и градове. Всеки сам се спасяваше. България е нашата родина! Някои спираха чужбина, други се забиваха в Софийската златна мина. Но уви, всички сме дали здраве за смешни пари. Да, това е самата истина. И така, годините вървяха. Тези, които зад гърба не се смяха, млъкнаха. Защото просто с времето не оцеляха. За това става дума. Кой тресе земята, пловдивските каси. Ударната група е баси. Кой тресе земята, бургаски каси. Нокаут е баси. Кой тресе земята, пловдивските каси. Ударната група е баси. Кой тресе земята, бургаски каси. Кайдата и газа е баси.